Да ти върви по вода. Мерси. Какво правиш ти? Да си взема ключовете, че си ги забравих. Мале, Борислав! Ужас. Абе, момченце ти акъл, нямаш ли поне малко, бе? Знаеш ли какво означава това? Означава, че няма да ти върви по вода. Върнал си се по стълбите срещу листнатото. Ами противопоказно е. Не е на хубаво, на лошо е даже. Не е на късмета, точно на обратното. Леле. Какво да те правя? Сега цяла година на частни уроци трябва да ходиш. Плаща се, това са сметки, Бориславе. И както си зле по математика, не знам какво ще правиш сега, едва ще завършиш. Как може да ти щупне такава мисъл в главата да се върнеш обратно по водата? Ох, моля ти се, тръгвай, че ми се сипа